Господин Тодоров, какво очаквате днес от съда? Очаквам от съда да отпадне мерката за неотклонение и екстрадицията ми за Гърция. Какво ще се случи, въпроси към адвоката и към вас, ако тази мярка за екстрадиция бъде потвърдена? Какво ще се случи за мен? Не знам какво ще се случи. В Гърция, в затвора, до май месец 2023 година ще държа да може да се окаже невинен, какъвто съм. Но те трябва да решат. Какво преосмислихте през тези около 20 дни, в които бяхте по домашен арест и нямахте право да излезете от дома си? Мислих, че съм гледал филми и съм виждал хора, които лежат невинни и съм си казал, не може да бъде това реално. Това не може да бъде, но явно е така. Адвоката на Тошко Тодоров, Гънчо Гънчев. Адвокат Гънчев, и към вас този въпрос. Какво се случва? Имате ли отговор от гръцка страна? Имаше запитване от нашия съд, въз основа на какво се иска екстрадицията? Екстрадицията е във връзка с това, че доверителят ми е привлечен като обвиняем в качеството си на това, че е предоставил на трето лице личния си автомобил кемпер във връзка с превозване на мигранти на територията на Република Гърция. Обвинението му е за причастност. Вие очаквахте до днешния ден отговор? Да, днес сега в заседанието ще разберем дали отговор е получен. Окръжен съд поиска, направи запитване до гръцката страна да се установи на основание на какви документи, доказателства и така нататък е повдигнато и така повдигнато обвинение за причастност на доверителя ми. Как ще действате днес с гръцката ви колежка адвокатка в случай, че нашия съд потвърди екстрадицията на клиента ви? С колегата сме подготвили молба, която е входирана във връзка с разглеждане на мерката за неотклонение на клиента ми по така издадената европейска заповед за арест. Това, което очакваме, е също да бъде изменена в парична гаранция или в подписка. Господин Тодоров, защо продавате къщата си в село Столетово? Да, къщата ние я продавам, но ще я заложа в банката. Ще я вземем, с който да се плащам таксите по делата и да живея аз. Донесем от 200 лева само хапчета. Много българи в гръцки затвори и в арести са по подобен на вашия казус и лежат невинни. Какво искате да се промени? Какво очаквате да се промени? Не очаквам нещо да се промени в системата ми. Защото това може да се случи на всеки. Примерно при продажбата да се перфорират тия талони и да се знае, че тия талони са валидни. И на седмица, примерно, да ги са. И да не може да се напуска страната с тия талони. Това се перфорира. Благодаря.